Днес ставам на 20 и осъзнах, че не съм живяла пълноценно. Затова реших да направя списък с 20 неща, които ме плашат. Като разполагам само с 24 часа. Нека видим дали ще запълня списък. Хора, вижте! Трябваше да духна бързичко, че... Не, нямаше да стане. Това е горещо. Да, ние, ама сме екосъобразни. И се тресем. Парти автобус. Колкото на 10 пишем на муха. 0. Защото Беше най-кънискащ. Да. не изглежда иначе. Сега въртя камерата. Не. Рокстар. Изглеждам се, но съм открила електричеството. В смисъл. Хора, кажете да на слънчевите очи. Кажем ли да? Казвам да. Хора, чекваме още едно нещо от списъка. Можем да имам още магазин. Не, тези са. Да. Не беше любов в пръв поглед. Трябваше доста други погледи да споделим и други Не е очи. любов. Имаме проблем, май няма за възрастни хора. Един съвет за Еже, след като вече е на 20 години, да четеш описанията по-добре, да гледаш ревюта в интернет. Не, има и друго много важно нещо. Трябва да правиш нещата, когато му е времето. Не да се чака в този живот. Има много вкусно. Дойдохме да ядем торти. Взехме Yeah. си бисков торта на Изабел, Веган с малини веган с малини. и брауни. И брауни. И ми добре ще си. Който наистина не е сладко. Да. Моята е много хубава. О май гад! Вау! Ами, плана ми за рождения ден се провали изцяло и сега нямам какво да правя. И поне изпълних още едно нещо от списъка, да се снимам абсолютно сама по средата на улица и сега ме леко неудобно. Накратко, трябваше да излизам с една приятелка, но тя се разболя. Никакъв хейт към Дария, тя не е виновна, просто така се случи и сега нямам какво да правя. И затова сега звъня на абсолютно какви ли не хора, да ги питам дали са свободни. Това, че нещо не върви по план, не означава, че трябва да се отказваме. Просто е странно, когато не планираш рождения си ден. Но да, като цяло този ден е изпълнен с много неща, които са извън комфортната ми зона. Като например да посрещна рождения си ден сама. На рождения ми ден да не съм в родния ми град. Да снимам влог на рождения си ден. Да стана на 20. Да съм уязвима пред камера. Да не планирам рождения си ден. Да направя писмо за моето 30 годишно аз. Много е странно да се опитваш да си позитивен на рождения си ден, защото винаги може да бъде или най-хубавия ден в живота ти, или да е някакъв по-така неприятен. Но нищо... Заваляме дъжд. Вот такова. Трябва да си напомня, че не съм сама. Аз съм заобиколена от много хора, които ме обичат. Просто съм поставена в такава ситуация, че ми се налага да прекарам рождения си ден през повечето време сама. И това не е лошо.
Там. На Орлов мост. Чакай, сега, трябва да пресечеш, защото идвам на другата страна все едно. Колко често ти би битка? Не, случва се. Имат своите моменти и те. И не са безгрешни, но... Не сме безгрешни, но сме истински. Хора, взех си кофа KFC. Чакай, това е копче. Не ми сме копча. Ама аз имам. Това трябваше да става. Аз абсолютно се оправям тук по улицата на Ладостри. Абсолютно нямам проблем с това. След малко сме на улица Руса и след това на улица Руса. Влог. Честит рожден ден, Ели. Малко спонтанно. Да, бе, Мони! Да, не изпълних списъка, но осъзнах, че това не беше най-важното. Бях се вкопчила в идеята, че всичко трябва да се случи точно по план, а пропуснах да видя най-важното. Чувствах се сама, но не осъзнах, че всъщност бях заобиколена до хора, които ме обичат. Хора, буквално получих обаждане от непознат номер и ми казаха да сляза долу, защото имам братка и получих това. Знаете, че изглеждам така покъртителна, ама до сега ревах. Цялата мама! Може би не е трябвало да планирам нищо, а просто да се отдам на момента. И какъв е урока? Не чакай перфектния момент, а го създавай, защото ето е тази камера. Я имам вече на 1 година и винаги съм чакала перфектния момент да снимам влог, което не е добре. И да, и просто когато нещо бъде планирано и то не стане така, както си очаквал, трябва просто да продължиш напред и да не се отказваш. И сега ще видим какво ще стане. Я се включих песента. Ели при боса по асфалта. Вървя си, вървя си, аз Бангаранга. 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 Аз ти за 4. Аз сега и за 3. Така. Хора, ще се подготвяме за мисия. Така. Мисията невъзможна. Аз се снимам. Кой чудъра? Или аз ще държа чудъра, дай ми аз ще държа чудъра. Чакай, не тичай! Чакайте, дънките. По-добре предлагам от тук. Чакай. Да идваме на там. Дай ми да го стане после. Трябва бим просто. Чакай! Напъхай ги в чорапите, да! Откажи ми е силно краде. И на мен ми е стенчо. Нищо. Добре, не мога да. Стигай го. Айде. Не спирай, не. Не.
Вървали сме само една минута. Чакай колата! Няма ли? Мигач! Не. Вау! Не мога! Свали ме! Винаги е грешното е. Краките! Локвите! Добре. Дайте през гората. Майко! Засили се! Хора! Ала чадъра! Точно това не работи! Накъде? Елина! Всяка година едно и също на това рожден ден. Ще чакаш, аз съм навънка. Ти си в колата, ми ще чакаш. Има водопад! Не. Йоу! Окей, разморих се. Почти стигнахме до по-далечната. Където бяхме първия път. Миш на Кренвич. От тук. Влезе ми в обувката! Ай. Не се вижда нищо. Ох, че боли майка. Как ти не мога? Ох, не се вижда на камера. Ох, че